the shadow of death. I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying and so I really hate the trip, but I gotta load. At the group I see myself in the pistol smoke. Fool. Какво такова? О, това няма го служение, какво сте се събрали, бе? Знам какво спите сега. Че ще дойде пастора, ма няма дойде. Помните ли миналата година какво стана там? Още като свърши карандила и бъдаха тия, кои бяха? Не се поп ли бяха, не се фасул ли бяха, някакъв зеленчук бяха. Обаче като го взеха и от тогава пастора не се видял. Преправях на топло, защото някакъв самолет там имало проблеми. То аз ги направя, ама няма значение. Обаче, че той отиде на топло, той местата там си беше. Сега не съм го видял, не съм го чул. Чуваме се така от време на време, ама и откакто го няма пастора, църквата подзавтя. Съвна да върза направо. Какво да ви кажа? Ама затова така има, освен мен така и други хора имат заслуга. Къде е така бригадата? Къде сте? Айде бе! Аверчета! Да ви представя контра, виж контра е така. Шпитер, къде си е? Тук, айде бе! Какво става така? Включете и тези микрофони, това има копчета, бе. Така става, шефче. Така. Батенце как е? Тия хора нашки бяха, бе. Това така бяха от така наречените добре облечени бизнесмени бяха. Обаче, повярваха. Тук те бяха много лоши хора. Те пият, трекат, пият, ступ, значи много лоши хора бяха, ограбват. Обаче като повярваха, друго нещо, покаяха се, друго нещо. Знаеш какво става? Преди фанат някой го прибият. Сега, като фанат някой, викат, Божието наказание ще слезе върху тебе. И чак тогава го прибиват. Покаянието е голяма работа. Казвам ви. Значи, обаче, после как влезе в затвора, нали, по мои заслуги, значи нещо църквата се да уредява и аз му се обаждам и ще към, пастор, какво правим, бе? Той вика, трябва благовестите. Викам, супер! Как се прави това? Той вика, каже, идите в парка, там, нали, ще говорите на хората, така, инак. И вика, ма виж сега, не се надявам много, защото те на 50 ще кажеш, или не повярва, и не. И аз викам,